Хайде да откъснем ягодката. Уху! Максим откъсна първата ягодка. Я опитай, сладка ли е? Да. Да, сладка. Какво има? Какво има вътре? Какво е? Най-острото на ягодката. Хареса ли ти? Тези ягодите. Тези ще ги изчакаме да озреят хубаво, да станат много червени. Пак ще ги... Витали. Да, още малко и трябва. Утре ще изядеш нея, а? Айде, тук. Не изстига толкова. Виж, още е розова. Утре ще е готова. Трябва да изчакаме до утре. Айде, сега взимам. Не може, утре трябва. Айде! Чао, чао!